Уважаеми колеги, моля за малко внимание. Добре дошли на брифинга преди двубоя от първия пролетен кръг на шампионата между Левски и Вихрен с начален час 19:30. Старши тренерът на сините, господин Емил Велев, е на разположение на вашите въпроси, така че предлагам да преминем директно към тях. Заповядайте. Меридиан матч. Не, мисля, че това са спекулации на медиите. Не ме притеснява това нещо. Дарек Радо, предполагам. Ако си опустели титуляр, Рабек и Стерчо. Стерчо, как да ти кажа такова нещо? Ще преценяваме утре. Не показал ли това желание за играта, така че трябва да показват много? За сега тренира нормално. Води нормален спортно-технически процес. Пак казвам, за утрешния матч ще преценим по-късно днес или утре сутринта. Канал 3. Господин Банков каза, че до края тази сенсор се реши дали да остава и че не било сигурно в състава. Това, че групата значи ли, че окончателно остава? Не знам, аз не съм говорил с господин Банков на тази тема. Следващия въпрос. Виждаме, че тази си не е друг. Много ли е сериозно положението му или просто го предпазваме? Има разтежение на доктора. Преценихме, че е по-правилно да почива за този матч. Евентуално да е готов за другата седмица. Нова телевизия. Какво е значението на победата за утрешния матч? По-леко или... Не може да има подценяване. Аз съм казал винаги, че Левски не може да подценява нито един противник. Матчът за купата си е матч за купата. Аз даже вече и не го споменавам. Знаете, че беше в един матч. Решихме го. Победители сме, класираме се напред. Сега започва нещо ново, първенството, което е по-дълго и по-опасно, бих казал. Така че всяко минимално подценяване може да ти коства победа или трите точки, да кажем. Аз след матча казах, че който дойде, е добре дошъл. Реален матч. Господин Пенев каза, че сега в Левски ще се успокоят след неговото махне от постове на началото ДК. По-спокойни ли са Левски, че вече е нов треньор на Левски? Не съм мислил върху такъв въпрос специално. Не знам. Така са преценили, така са сменили стария Пенев с новия. Да, естествено. Очаквам, че ще бъде доста тежък сезон. Предвид на това, че силите са доста изравнени между отборите и пак казвам, нито един матч не може да започва с някакво подценяване или просто така матча да мине. Трябва от първата минута да се играе сериозно и концентрирано, за да се постигне някакъв успех. БВТ, Кирил Дунев. Аз вчера казах по гонг мисъл, че е нормално да се дава път на млади треньори, дори те да нямат необходимия опит. За мен е Любо един бивш много добър футболист, знаете му миналото, но не искам да коментирам. Това си е тяхна работа на ЦСКА, кой да слагат, кой да сменят. Да чуем следващия въпрос. Днес се играе срещу Белас. За Левски има някакви футболисти, които са достъпени там. Ще им пожелате ли успех? Естествено, че ще им пожелаем успех. Даже ние ще ги наблюдаваме, нашите футболисти специално, тъй като те са преотстъпени Беласица и през всичките матчове, които те ще играят, ние ще ги наблюдаваме. Ринг ТВ. Ми не отговаря на истината.
Следващия въпрос. За други не знам. Ако имате повече въпроси, благодаря за вниманието.